NIO, роботите, които нашумяха наскоро и цялата социална мрежа гръмна от представянето на NIO. It's here, the first humanoid robot housekeeper. Thank you, Neo. For $20,000, you can pre-order 1X's NIO robot now, with delivery in 2026. I think you missed a tiny spot over here. Just one little catch. There may be a human behind the curtain, pulling the robot's strings. If I throw up, will the robot throw up? A company representative may need to peer into your house via NIO's camera eyes to get things done. To many people, this is crazy. You have to be okay with this for the product to be useful. But is NIO a useful product? We're twinning now, Neo. Home robots have had two big challenges: creating a safe and capable body and a smart brain. 1X is taking on both of those, which is why NIO looks so different from a more industrial factory robot. Подигравки, подкасти, официално обращение на компанията, какво ли не. Това е един от първите кадри, в който структурно обяснявам видеото, което излезе в мрежата на WSG. Журналистка от WSG влиза в 1X компанията и интервюира CEO-то Берн Борнич по отношение на това какво ни чака в бъдеще и как NIO би се интегрирал в домакинската работа, би станал част от това да помага на човека и изобщо да се интегрира в цялостните рутинни задачи на хората. С две думи обобщавам това интервю. Разбира се, аз ще го споделя в линк отдолу в описанието. Можете да го гледате, ако искате повече подробности. Тук ще си говорим предимно за това информацията, дали е достатъчно достоверна, дали е точна и така нататък. Няма да застъпваме подробности, тъй като не знам дали знаете, аз съм в сферата на роботиката. Работя в голяма международна компания, която работи в създаването, в интегрирането на различни роботизирани системи. Производство и направата на сервомотори, на линейни мотори, стъпкови мотори, децентрални. Няма да ви занимавам с подробности или да казвам коя е компанията. Мисля, че това няма значение. Важното, че аз участвам в интеграцията, както аз, така и мои колеги. Ние сме голяма компания. Работим за внедряването на части или мускули на съответните машини. Било то в инфраструктурата, било то в роботиката и като цяло. Така че на база опита ми, който имам, на база това, което съм чел, на база това, което в момента работя, проектите, с които се занимавам, ще анализираме заедно с вас всъщност какво представлява NIO. Няма да го гледаме така повърхностно, както повечето масови потребители са свикнали да правят, къде е хайп, къде е някаква базова техническа информация, която дори не е техническа. Тя е основана на принципа изсмукване от пръстите. И такива хора си мислят, че казват нещо много. Но аз ви го казвам като човек, който съм в сферата на роботиката и на асемблирането, и в планирането, и в тестването на подобни системи, които подпомагат роботиката и инфраструктурата като цяло. Така че мисля, че мнението ми е важно. Разбира се, аз не съм, едва ли не професионалиста тук, който си изказва и едва ли не само мене ме слушайте, но това е една гледна точка, която е важна, тъй като е техническа, в сферата съм и мисля, че мога да дам доста обоснована логика как трябва да възприемаме нещата, които ни се представят от големи компании. Защото вижте, една компания, за да представи някакъв продукт, малко или много тя слага маркетинг. И в този маркетинг има много неизвестни, до такава степен сведени, че човека, който гледа видеото, масовия потребител, консуматора, да получи тази информация така, че да станат две неща. От една страна това нещо да го хайпне до такава степен, че той да си закупи продукта. Или да му даде повод да пише мемета, да коментира и така нататък. В крайна сметка има и друг вид потребители, които в действителност искат да разберат аджаба. За какво става въпрос, какви са компонентите, къде е маркетинга, къде е реалната информация. Така че останете с видеото. Не знам колко ще е дълго. Това е първата част. Ако ви е интересно, разбира се, ще правя още такива части на видеото, за да можем максимално да разгърнем информацията, максимално да може да не се изясни. Тъй като има някои неща, които аз не ги знам, разбира се. Но това, което знам, разбира се, ще се опитам да го представя в това видео. Така че, нека да започваме.
One X Technology. Представете си го, че това е компания за производството на различни инфраструктурни средства, които да подпомагат по някакъв начин на човек. Било то в компании или индивидуално. И разбира се, в началото те са започнали с направата на различни инструменти, помощни средства, за да може тези помощни средства да помагат на човек. Било то в определени врати, механизми на врати, дръжки и така нататък. Леко механични до полуавтономни, разбира се, опростени системи в домакинството или в различни производствени компании или в дърводелски компании, но напоследък One X изгря, така да се каже, слагам го в кавички и ще разберете защо, с направата на NIO роботи, домакински помощници, които така помагат и автоматизират физически процесите, които човек трябва да извършва, рутинните процеси. Сега NIO е предвиден за домакински помощник. Но начина, по който NIO се представя, не е това, което в действителност изглежда, тъй като вие може също да видите, споделям отдолу линк към официалния уебсайт, където може да го разгледате. И там има всякакви неща. От кариерно развитие, т.е. вие може да кандидатствате за работа там, разбира се, дегрита, който е описан и education и изобщо изискванията са наистина сериозни, така че ако имате качествата или си мислите, че искате да ги доразвиете, по-добре го направете и тогава кандидатствайте. Говорим за работа в компанията. И като казвам работа, компания, те се локализират в Калифорния. В официалния сайт може да видите адреса, контактите за свързване и разбира се да кандидатствате, ако искате да работите. Но има и графа, където вие може да следите актуални информации по отношение на тази компания. Да разглеждате различни новости и това какво компанията решава да предприеме в бъдеще. А също, разбира се, да си поръчате робот. Имате няколко опции за това. Едната опция е да платите на куп парите. Мисля, че ако не се лъжа, сумата беше $10 000. Или да предплатите, като в началото вие плащате една сума, когато има развитие по отношение на вашата поръчка, като направа, като етап на конструкция, те, разбира се, по имейл ще ви уведомява докъде са стигнали и така вие в целия ход на производствената стратегия и план плащате, докато най-накрая не получите NIO. Сега, разбира се, официално в One X Technology се говори, че NIO се очаква да излезе през 2026 година. Ето тук стигаме до момента с кавичките, защо в началото поставих кавички. Защото така човек, гледайки с повърхностен поглед на интервютата, рекламите, всички тези кликбейт, на представяне интро и всякакви такива шумни и пампозни реклами, може да бъде заблуден. Затова, когато вие започнете да ровите малко по-подробно в сайта, ще стане ясно, че всъщност не е това, което се представя. Защо не е това, което се представя и защо в началото не го споменават? Ами защото представете си в една помпозна реклама или интро да ви кажат, ама вие трябва да чакате. Идеята на компанията да ви вземе парите, като всяка една компания. И разбира се, аз не казвам, че те не работят и че те са мошенници, но казвам, че когато става въпрос за толкова много пари и когато става въпрос за нещо, което толкова много допринася за изграждането на човечеството, наистина трябва да има и малко реалистични факти в представянето на подобни неща. Докато интрото и началните пампозни представяния с фойерверките, с шума, с звуковите и визуалните ефекти, с възстановките, чрез B-roll сцени, не представят нещата както са. Аз съм съгласен, че това е маркетинг, но тоталното отсъствие на прозрачност в представянето може да доведе до много грешки, които даденият потребител може да направи, ако реши да си закупи самия робот или ако реши да кандидатства за работа и да бъде част от компанията One X Technology. Интервюто започва с въпроса защо трябва да се създават роботи, които приличат на хора. Борнич обяснява, че човешкият дизайн прави роботите лесни за интеграция, защото инфраструктурата е създадена за хора. И разбира се, това не е вярно, тъй като, както всички знаем, основната цел на създаването на роботи не е да помага на хората. Естествено, излизат с това, с този лозунг, че всъщност роботите ще ни помагат
да вършат рутинните задачи, бла-бла-бла и всякакви такива екшенски, всякакви такива оптимистични, граничещи с лудост заглавия и така нататък. Нещо, което преди години книгите по личностно развитие не лъжеха. Какво каза Уорън Бъфет, как ти трябва да структурира живота, позитивни утвърждения и така нататък. Нека да ги забравиме. Вече сме 2025, началото на 2026 година. Така че аз мисля, че такива изказвания на хора не са според реалността. Нали? Айнщайн е казал, че не можеш да правиш едни и същи неща и да се надяваш да постигнеш различен резултат. Не става. Много компании действат по един и същи начин, или фалират и се провалят, или в последствие се разбира, че за нищо не стават. Нил е първият домашен хуманоиден робот на компанията, който предстои да бъде достъпен за предварителни поръчки. Нещо, което ви казах. Разбира се, 2026 година, според това, което CEO-то на OneX казва, Борнич, е годината, където потребители ще получат Нил. Очаква се постепенен процес с различни предизвикателства. И ето точно това е. Ето точно това е мястото, където аз удрям кавичките. Защото ако потребителя реши да си купи сега робота и да плати колосални пари, това не е малко, 20 до 30 хиляди долара, вие ще инвестирате в това, вие да получите нещо, което няма нищо общо с това, което се представя. Тоест, роботите не са автономни, уважаеми зрители или слушатели. Роботите се управляват чрез VR. VR, който даден човек си го слага, вие знаеме от PlayStation, от Nintendo, и чрез джойстици в едната и в другата ръка, които представляват продълговати, те са продълговати с копче, разбира се и може да има допълнителни интерфейси, джойстик, едно време ръчките, които сме играли игри Nintendo, Терминатор и така нататък, нещо подобно в момента и VR. Вие знаете за симулационни игри като хокей, като тенис и така нататък. Ами това нещо е същото, само че не е в случая PlayStation, не е в случая Nintendo, не е в случая някакъв дрон, а това е хуманоиден робот. На всичкото отгоре, VR средата в момента, или така наречената среда Newton Physics Engine, това е нещо, което NVIDIA разработват с Insection Lab, но това е една друга тема, техническа, на която ще отделим време в някое друго видео. VR среда, т.е. човек, поставяйки си каска, специализирана или очила, той вижда чрез робота. Т.е. робота не може да действа без човека да го управлява. Това е като количките с дистанционно управление. Ако човека не успее добре да се оправи в симулационната среда, ами робота също няма да се оправи. Така че това, което ни се представя, че той е автономен, е пълен булшит, пълен кликбейт. Ето тук идват кавичките. Така наречените автономни роботи, вие плащате 10 000 долара, получавате го и той ви върши работата и ви мие чиниите и ви носи чашата. Ами не. Тоест, вие го получавате, но вие трябва да се научите чрез различни курсове и видеа, които са поместени като опътвания и така нататък в кутията, която ви пристига на робота. Вие ще трябва да се обучавате как да го управлявате. Тоест, ако да речеме вие сте семейство, даден ден от седмицата кой да управлява робота. Кой да мие чинии, само че да го прави по-забавно чрез робот, а не лично да пусне робота да управлява. Кой да чисти и така нататък. Ако говорим вече за по-сериозно отношение и работа с този робот. Иначе, вие се ограничавате до това да се забавлявате в момента. И точно това са предизвикателствата. Дори и вие да научите софтуера, да може да се ръководите от инструкциите, да можете, нали, чрез видеята, чрез туториалите, които са поместени, или чрез директен контакт с компанията, съпорт, както е в момента, дори вие да може да се оправите, няма робота да може да върши автономно нещата на 100%. Тоест той ще има грешки, той ще прави грешки. Сега, как можем да си го обясним това? AI в момента ние комуникираме с него на интелектуално ниво. Hey ChatGPT, how's it going? Hey there, I'm doing great. Thanks for asking. How about you? How's your day going? Или там база данни, да ни сортира, да ни преведе текстове, да ни подреди, там да структурира презентации или за каквото вие го ползвате, за лични разговори и така нататък. Това е интелектуалната част на AI. Физическата част на AI чрез роботите не е напълно усъвършенствана. С други думи, вие трябва да си зададете въпрос.
Ако искате да купите робота, трябва да помислите, искате да го вземете, за да се забавлявате, така да си го пускате в движение, да се обучавате, което не е лошо, или просто искате да си го купите, защото искате той да ви върши работа. Ако е второто, в момента NIO не е за вас. Нито NIO в момента е за вас, нито роботите на китайската компания Uni3 по отношение на Go1, H1, Go2, роботите в Boston Engineering, може би роботите в Tesla, не съм го проучвал напълно, не са в момента за вас. Те се разработват и затова цените са огромни за сметка на никаква функционалност. Как можем да си го представим това? Ами представете си едно време компютрите. Едно време компютрите струваха много хиляди долари. А реално работата, която тогава ни вършиха, не беше такава, каквато ни вършат в момента. По същия начин, роботите, когато навлизат, принципа на технологията, погледнато исторически, е същата. Както знаем, самият CEO каза, че 2026 по отношение на интеграцията на NIO робота ще бъде свързана с предизвикателство. Ами няма как тогава ние да получаваме, тъй като това звучи като противоречие, уникална конструкция и двигатели. Да, те може да бъдат уникални, тъй като те работят с севромотори, те работят с тъпкови мотори, те работят с линейни мотори. Това е окей. Конструкцията наистина е направена така, че максимално робота да бъде улекотен. Тоест, не че са спестени някои части и функционалности по отношение на хардуера, а всъщност това, което е направено, е, че One X Technology вкарват техни индивидуални конструкции. Т.е. те правят севромотори, линейни мотори, интегрират ги в робота и ги правят максимално улекотени, максимално изчистени от към дизайн. Не се ползват стандартните севромотори, които помагат за по-големи индустриални роботи. В случая може би Go1, H1, Boston Engineering, които са роботи, които помагат в строителството. Нали? И примерно се пускат на по-трудно проходими места, помагат за тежък физически труд, но пак казвам, дори и те не са усъвършенствани до автономност. Те първо ще има усъвършенстване, но специално One X Technology, те се концентрират в производството на, т.е. те ползват модела, основата на създаването на актюарни линейни мотори, използвайки по-улекотени естетични части. Разбира се, това означава, че те ползват до голяма степен 3D принтиране на корпусите и елементите. Както CEO-то обяснява в интервюто, че се състои от уникални двигатели, сухожилия, базирани на човешка биология, осигуряващи плавни, тихи и безопасни движения. Роботът е енергийно ефективен, безопасен и достъпен за всекидневна употреба. Функционалности и задачи също са били интегрирани. Основната цел е преход към плавна автономност в бъдеще. Сега, аз това, което ви обясних е, че робота се управлява с VR или така наречената телепоперация. Телепоперация е цялостният процес, чрез който човек си поставя съответната каска или очила и в интерфейса на база Newton Physics Engine, това е симулационната среда, той управлява робота. Все едно играете Half-Life. Само, че не виждате съответно бекграунда, който е в играта, а виждате вашия си апартамент или стая, или където сте поставили робота. В инструкциите е обяснено къде да бъде пуснат, как да запамети и много други неща. Вижте, това не е просто да си купите кафе-машина. Аз смятам, че потребителя, който решава да предприеме тая стъпка, дали в професионален аспект или в това да му автоматизира задачите, трябва да има някакви познания в Newton Physics Engine. Тези познания, разбира се, той може да ги надгради чрез обучителните пакети, които се съдържат в доставката, ако вие си купите робота. Така че, вие трябва да прекарате време по отношение на това да разберете как робота реагира на симулационната среда. Как робота се поставя в тая симулационна среда. Как реагира на промените, които са свързани с нея. Как се запаметява тази среда. И всякакви други неща. Тоест, вие дообучавате индиректно робота. По същия начин, както чрез Prompt Engineering, ние индиректно дообучаваме моделите, когато пуснем референтни бележки в настройките. Тоест, модела, било то ChatGPT или други LLM модели, да взимат контекстна информация и базата данни, или това, което ние споделяме, да помага за усъвършенстването и дообучаването на моделите,
така че те да стават по-добри както за другите, така и за нас. И разбира се, някои хора го изключват това е лично тяхна преценка, но ако искаме ние да участваме в интеграцията и постепенно да допринесем за AGI, който да се доразвие до такива мащаби, че наистина да ни върши голяма част от работата и да бъде наш партньор, то тогава ние трябва да пуснем тези референтни бележки. Рисковано ли е? Рисковано е. Опасно ли е? Опасно е. Има ли предизвикателства? Има. Ето вижте, аз ви казах и в началото на видеото, че и при роботите се получава това нещо. И там има опасност. И там има ако. И там има много неизвестни.